Чакай, стой сега, сядай. Сядай да не ти направя кола маска. Браво на трошиничката ми. Стой мирен сега. Бавничко. Стой, трошница, стой, седни долу, браво. Отваряме една лапенка. Боци, бе ли стави шишарка на някъде? Стой мирен сега, стой тук. И само пак да си ми откинал. Малко я разтягаме така, защото иначе... Боци, де! Урод малък. Слагам другата. Точно тук ли шпечи? Оливия! Ой! Мичката си лежи. Стига, Боци! Малко стъмни, трябва да успеем да оправим. Що не я извадих по-рано ли, защото тие не трябва да се цапат. Боци! Крещиш ми връз ушите, врач. Така, зената за после. Слагам в средата. Ръцете са ми чисти, предварително да дезинфекцирах. Еле тук. Троша. Елена съм. Еле троши. Ела бе ми слагат. Прекрасен. Стой. Дай да стой. Така. Шпеки, точно носа ли трябва да си набиеш? Така. Бива. Така събираме само тук. Оливия. Тук ли че търсиш домати, ма? Кокошко. Няма, добре, няма бе. Мило момиченце такова. Прекрасна. Шпекто и той си намери какво да копа там. Чакай, ма какво ми танцуваш? Ламбада! Копаш ли? О, чакай, че ни останало тук. Това е първата гора, която виждам без нито един букук. Няма да опетним в никакъв случай. Олив, още ли ме копаш? Мич, какво? То след малко ще стане много тъмно. Ние трябва да бегаме, само да ви кажа. Дай, шишерлък. Тя вече ти се отлепила, трошинка. Овни фикс. Не фиксват. Ой! Така се оправим в полеви условия.